Какво става, хора? Аз съм Цекът HD и днес продължаваме нашата кариера с Милан. Втори епизод. Наистина мисля, че много ви харесва кариерата, как се получава след като качих първи епизод. Вече има 700 или 800 гледания и това за... Не знам дали има и един ден. Наистина много ви благодаря. Радвам се, че ви харесва. Вчера ви казах да напишете коментари, нали, кои футболисти да взема и аз ще ги разгледам най-интересните предложения. И ще изберем между тях. Ето, между тези хора съм избрал наистина добри трансфери ми предложихте, но имаше и много, просто няма как да ги взема, защото, например, бяхте ми писали за Салах и за Салах и просто няма как да го взема, защото той тъкно отишъл в отбора и няма да ми го пуснат и още много такива футболисти, които тъкно са отишли в отборите си и аз няма как да ги взема, така че мисля, че съм избрал най-добрите. И сега ще се опитам да взема за Злата. Не съм сигурен дали ще успееме, но все пак ще се пробвам. Но за Яа Торе наистина много ми хареса този избор. На 34 години Яа Торе, 83 оверал, малко е дърт, но Яа Торе си е наистина класика, уникален халф. Не ни пречи да го ползваме поне още една-две години. Така че мисля, че ще е добър трансфер. Също така и Златан, ако успеем да го вземем, не мисля, че ще е проблем да си играе той още 10 години, на 35 години, изобщо не си му личат годините. Другият е Адриен Рабио от ПСЖ. Мисля, че за него ще ни иска доста пари, но все пак ще се опитам. Добър халф. И следващият е Аксел Вицел, който през последните години постоянно си сменя отборите. Изобщо не го знам сега. Това е отбор, как си казва, Ланус. Ланус, какво прави в Ланус? Той дали е под наем там? Не знам. Не, за 22 минута са го взели. Добре, ще опитам да ги вземем, но първо ще почнем с Яа Торе. Виждам се там, заради да видим колко пари да му предложа. Аз имам 25 милиона, но чакам оферти да ми пратят към няколко футболисти, така че той е 12 милиона Яа. Той е без пари. Аз моля ли, например, да му дам някой? Да му дам някой халф, например. Биля, кисия. Ами той няма кой, освен да му дам Монтоливо. Не, няма да му давам никой. Няма да му давам никой. Той е за 12 милиона. Мисля, че 12 милиона, че ни... Ще не си искам колкото си е неговата цена. Надявам се, че ще приемат. Да видим. Да, ето го и Пеп Гвардиола. Доволен е. Значи Яа Торе ще го вземем. Това се е видяло. Поне за сега така си мисля. Значи, ще успеем да вземем Яа Торе. Няма да се пробвам с друг халф, защото Яа Торе наистина много ще ми свърши работа и не ми трябват други халфове. Така, Кършо First Team, а той приема още от първия път 3 години. Добре, 3 години, няма проблем. Да, давай тук. We don't release cows. Да, тия да се release cows, това е много тъпо. Така, това какво е сега? Wage and signal bonus. Ами аз колко не му дам. Това взима ли ли майко, колко взима това, аз не знам колко да му предложа. Оф, много ме нерви това, аз не знам колко, дай вече му дам е така. Да видим какво ще каже. Не! Чакай, не! Не бе, какво направих бе? Ама не, аз не исках така да стане. Не бе, исках да ми предложи той колко ще иска да взима. Мамка му, всичко преебах. Е, ти лут ли си, бе? Е, сега не мога дали да го... Искам, какво? Ебай сте шак. Е, ти си лут. Добре, ще пробваме с Златан. Какво направих толкова? Исках просто да видя колко той ще ми предложи. Дали ще иска, защото... Нещо не може да го преценя. Така, 27 милиона за Ивра. Аз ще им предложа малко по-малко. Да и дам ли някой футболист, аз се задам всъщност, ние имаме ли някакви нападатели? Едвам нападатели. Абе, не мога ли да им дам Калинич? То няма за какво. Защо па да няма за какво? Ще им дам Калинич. Калинич не виждам къде ще го пускам, въпреки че не е слаб футболист, но да видим какво ще кажат. Абе, плеер, кой ще кеш дил. Така, значи, какво искат? Никола Калинич и плюс още... Чакай. Така. Стой сега, аз няма да ви дам и Калиничи 16 милиона и аз тук го изкарахте като такова. Как ще ви дам и Калиничи 10 милиона и ви го давам. Сега най-невероятно няма да го иска. А!
Ето, че ще успеем май да вземем Ибрата. Сега да не прецакам пак всичко. Добре, сега ще внимавам повече. Май, че ще успеем да вземем големия Златан Ибрахимович. Ау, ние нямаме такова, бе. Ние нямаме да имаме заплата за него. Знаете ли тази работа? Което не е добре. Така, Ибрата приема, вижте го какъв е готин. Така, аз не знам колко години ще иска той, ще му дам 3. 3 ще ди... Е, как една година, бе, Ибра? Е, ти лут ли си, бе? Добре, не искаш и за 2 години. Добре, Ибрахимович за 2 години, идеално. Така, без клауза, това... Така, не ми трябва... Е, сега тук много, много ми е странно, защото... Не знам какво значи, смисъл, ето това е wage, нали? Това му е заплатата и бонусите. И сега като му дам 100 000 заплата, погледнете горе в ляво 15 милиона, как ще паднат, гледайте. А не, също си не е така. Добре, преди малко ми паднах. А, явно, защото не съм имал пари. Дали така? Добре, той 200 000 ли ще приема обаче въпроса с Submit Offer. Дай, да не се откаже сега и той. 195 000. Майко, и ми ще... Няма как, просто това е Златан Ибрахимович, хора. Еми няма как, взимаме го просто. Погледнете го какъв е готин. Дадохме горе-долу около 20 милиона за Ибрата, но... Да, 20 милиона и Калинич, но все пак това е Златан Ибрахимович, така че... Обаче не исках да ми отпада за Яя Торе, това как пребах всичко. Еми хора, големият Златан Ибрахимович е в отбора, погледнете го за какво става на въпрос. Върнахме златното момче в Милан. Уникален футболист, 35 години. Те направо не си му личат. Мода на 35 години, обаче това си е Златан Ибрахимович. Погледнете колко работи има. Гледайте, long shot taker, power header, 150 работи има. Уникален футболист. Даже не и толкова бавен. Просто статовете няма да му ги коментирам. Мисля, че оформяме уникален отбор. И тази година ще се целиме в титлата. Това е, не знам каква е друга цел. Може да имаме уникален състав, горе-долу оформихме. Виждате, имаме 3 милиона. Похарчили сме 140 милиона. Тоест няма откъде да изкарам толкова пари. 140 милиона сме похарчили. За момента няма да купуваме никой, защото виждате, имаме 3 милиона. Ще изчакам да видим дали ще предложат някаква оферта към наш футболист. Така, това е към Антонели. Той така или иначе не се продава. Ще чакам да видим дали ще предложат някаква оферта, за да може да съберем някой друг лев, да ходим да купим някой друг футболист. Така, добре хора, дойде ни оферта към Палета. Най-накрая. И от кой? От PSG е оферта. От 9 милиона те имат много пари, така че ще си им искам малко повече. Поне мисля, че ще трябва да приемат. Така, те ми дават 9 милиона. На мен цената на Палета е 10. Аз ще искам малко повече. Ще искам 12 милиона, ако могат да ми дадат, че е идеално. Така, да видим ще приемат ли. Да, 12 милиона прие... Това е истинският треньор? Да, те са го направили. Това на този PSG е треньор, как се казваше, бе? Унай Емери, същия. Его, долу си го пишеше, Унай Емери. Така. Това значи, че ще успеем да го продадем Палета за 12 милиона, което значи, че ще имаме 15 милиона горе-долу някъде. Което може би означава, че ще мога да вземем още някой футболист, но според мен мисля, че трансферите добре си ги направихме и няма нужда от повече, но ще видим. Защото са и малко пари за 15 милиона, трудно ще успеем да вземем някой добър футболист. Оферта от съставът на Манчестър Сити за 33 милиона за Сусо. Но аз просто няма как да го дам. Не, няма как да го дам, просто Сусо не мога да го дам. Но може би да се бях опитал за 5... Не, просто няма смисъл да го продам Сусо, защото няма кой да вземеме на негово място. Той е уникален футболист. Така, поредната оферта за Абатев, тази е от съставът на Мюнхен Гладбах, но както ви казах, той не се продава. Добре хора, започваме. Ето го и новото, това е новото във FIFA-та. Преди мачовете има това как загряват. Ето го и с големият Златан Ибрахимович ще прави дебют. Дебют, той не че не е играл, но в смисъл дебют за Милан тази година. Завръщането на големия Златан Ибрахимович. Матч срещу Кротоне, първи наш в каучето тази година. Кротоне не са някакъв голям отбор в Италия, но все пак не трябва да ги подценяваме. Имаме уникален отбор за техният състав. Не мога да кажа абсолютно нищо, защото не знам нищо.
Гледам, че стадиончето им е готино. Хореография са направили. Въпреки, че това не знам, не е ли нашата хореография, ама не съм сигурен. Май не е. Така, ето го големият Златан Ибрахимович. 10 милиона плюс Калинич. Нали Калинич беше? Да, плюс Калинич. Горе-долу около 25 милиона ни се върза големият Златан Ибрахимович, но просто няма как. Погледнете го. Само като му видите физиономията и уникален. За две години го имаме. Така, ето го и съставът на Кротоне. Тук, освен Александър Тонев, българинът, в резервите той даже не играе. Друг не мога да ви кажа никой, не знам. Абсолютно никой. Така че има и Стоян. По лявото крило има Стоян. Чакам да покажат нашият състав. Наистина уникален състав направихме. Погледнете само разликата между синия и златен към две глави. Много реални са направили феновете, между другото. Много добре са направили. Ето го и нашият състав. На вратата е Донарума. Централни защитници са Мусачо и Бонучи. Десен бек Абате, ляв Рикардо Родригес, Бигля Кесие, Бонавентура, дясно е Сусо, ляво крило е Инсиние и напред е големият Златан Ибрахимович. Така, хора, започваме този матч, да видим какво ще успеем да направим. Браво бе, Абате. Абате сега отнема топката и пуска към Сусо още втората минута. Правиме първата си атака към вратата на Кротоне. Центриране към Лоренцо Инсиние. Ниския Лоренцо Инсиние с глава. До спасяване там на вратарът на Кротоне. Добре, започваме този матч. Сега Златан подава към Бонавентура. 1-0. Пета минута откриваме след тази асистенция на Златан Ибрахимович. И хубавият завършек на Бонавентура. Просто мисля, че няма какво от тази година. Сме абсолютни фаворити за да спечелим каучето. Мисля, че имаме уникален състав и го доказваме още в началото на този матч. Погледнете тук, Ибрата запази топката, даде страхотна асистенция към Бонавентура и той бележи 1-0. Ух, тук пасът му е пресечен. Бигли обаче си връща топката, подава към големият Златан Ибрахимович. Златан Ибрахимович! Дебютен гол на Златан Ибрахимович този сезон с фанелката на Милан. Голям Златан Ибрахимович, просто как премина между покрай защитника, никакъв шанс за него. Големият Златан Ибрахимович, просто ето за тая класа ви говоря, няма просто как да не го вземем. Само като го погледнах в коментарите и веднага ми стана ясно, че ще трябва да го привлечем. Не се бях сетил за него, така че благодаря за това. Исках да ми напишете коментари. Този път написахте уникални коментари и както виждате, взехме го Златан. Сега първа атака за съставът на Кротоне, но успяваме да се справиме там. След като Франки Сиене губи топката, сега ще има ли удар за съставът на Кротоне? Първи удар към нашата врата, но много далече от истината беше този удар. Сусо. Сусо назад към Абате. Бигля. Към Бонавентура. Лоренцо Инсиние. Удар на Инсиние. 3-0. 25-та минута. Просто какъв отбор съставихме. Наистина нямам думи просто. 3-0 Лоренцо Инсиние. Дебютен гол за Лоренцо с нашата фанелка. С фанелката на Милан. Асистенция тук на Бонавентура. Мисля, че 3-0, 25-та минута. Матча приключи много бързо. Но просто казах ви в началото на матча, че Кротоне няма да имат никакъв шанс срещу нас и то се доказва още в 25-та минута. Сега атака за съставата Кротоне и ни удрят града. Точно когато казах, че матча е приключил, Кротоне ни удрят града. Късмет тук за нас. Сега атака за съставът на Кротоне. Да нищо успеят ли да направят нещо. Те в тази ситуация втора града ни удрят. Абе, какво се случва, бе? Кротоне натискат. Втора града ни целят. Голям късмет за нас. Сега пас към Сусо, който навлиза навътре. Удар на Сусо. Спасяване на Фабиано. Сега поредна атака за съставата Кротоне. Удар и спасяване на Джиджи Донарума. За първи път през този матч Джиджи Донарума трябваше да се намесва и го направи на ниво. Ударът беше право в него, но все пак успя да извади топката. Сега центриране Донарума скача и лови топката. Сега Абате, удар на Абате и поредното спасяване на Фабиано. Сега центриране към Златан Ибрахимович, удар с глава на Златан и какво да коментирам, Фабиано отново. Още един корнер.
Удар и право в ръцете на Фабиано. То. Сусо, центриране на Сусо на задна града. Там Фабиано не се намесва по най-добрия начин, но все пак успя там да избие топката. Инсиние. Центриране на Инсиние към Бонавентура. Удар и поредното спасяване на Фабиано. Мале след мача, хора, само ще цъкна на Фабиано да видя колко спасяване имаше. Така, 61 минута и ще направим няколко смени в нашия състав. Ще изкарам големият Златан Ибрахимович с гол и асистенция в дебютния си матч за Милан. Дебютния си матч не в кариерата, но през този сезон за Златан. Добре се включи той. Също така ще дам шанси на Локатели и ще изкарам Франк Кесие. Нали, Кесие мисля, че се произнася неговото име. Да, ще вкарам Локатели и също така ще вкарам и Чанхаугу. Чанхаугу, да. Чанхаугу ще го вкарам на лявото крило на място на Инсиние. Добре се включиха и Инсиние и Златан Ибрахимович, дебютния си матч за Милан през този сезон. Локатели пуска към Сусо. Сусо му връща. Той търси Андре Силва. Удар на Андре Силва. Спасяване на Фабиано. Аз вече само като чуя Фабиано и ми става лошо. Бил бавен Чанхаугу. Вижте кой как набра. Пас сега на него към Андре Силва, града. И в ръцете на Фабиано. Пеля вземе тази топка, но не, Сусо ще си я върне. Пуска той към Бигля. О, леле, тук има фал. Има фал. Е, дай ми фал, бе. Добре, фал 90-та минута. Ще успеем ли да отбележим четвъртият гол в този матч и да направим резултата 4-0. Да видим кой ще изпълнява фала. Няма го Златан на терена. Виждам, че Сусо се засилва. Явно той ще бие този фал. Всъщност няма да бие Сусо този фал. Рикардо Родригес ще го бие. Нашият ляв бек. Да видим, ще успее ли да направи той нещо. Рикардо, о, много е силна. Рикардо Родригес. Как ще е силна? Идеална греда. Идеален фал на Рикардо Родригес, но целим е гредата в 90-та минута. Мисля, че сега трябва да приключи този матч. Да, ето го и краят на матча. Първи матч за нас през този сезон в Калчето и първа победа. Успяваме да победим не толкова големият състав на Кротоне с 3-0. Резултатът можеше да не е 3-0 и те имаха положения, но погледнете, те нацелиха и 3 греди, така че те са имали някъде към 9 или 8 удара, защото те гредите не се зачитат тук в тия работи. Погледнете, имали сме 20 удара и 13 във вратата. Интересно ми е колко Бонавентура е играч на матча. Иначе Златан е с гол и асистенция. Браво на Златан. Интересно ми е Фабиано колко спасяване има. Погледнете, 13 спасяване имат вратарът на Кротоне. След този матч просто могат да му направят хиро карта, че не са паднали с поне 10-0. Хора, след като свършихме матчът, ми излезна, че имаме оферта. Че има оферта за Джиджи Донарума от съставът на Манчестър Сити, която реджектвам веднага. Това е пълна смешка. Той не се продава. Така, сега само, приятели, ще ви кажа, че следващият ни матч кога е след 4 дена. Клипът стана доста дълъг, затова този матч ще го оставя за следващия епизод. Така че, виждате, има един матч да изиграеме и има още горе-долу 10 дена за трансфери да се направят. Виждате, имаме... Откъде 30? А, да. Имаме 30 милиона... Вие ще кажете дали да вземем някой футболист. Според мен просто няма къде да вече да вземем футболисти и затова няма смисъл. Имаме и в резерви, имаме много добри резервни футболисти. Така че това ще бъде всичко за този епизод. Мисля, че се получи един уникален епизод. Взехме големият Златан Ибрахимович. Благодаря отново за напича, който беше написал коментар. Не се сещам за името. Просто ме мързи в момента, влизам да му търся името. Благодаря много, той сигурно ще гледа този клип. Така че благодаря, пичага. Това ще бъде всичко от този епизод на нашата кариера с Милан. Благодаря за всички коментари, които написате, всички, които гледате нашата поредица. Мисля, че се получава доста добре. Така че това ще е всичко от този епизод на нашата кариера с Милан. От мен, чао-чао!